Украинките какво ще ни... Точно така, Алисия. Сега ще видим какво ще ни представят украинките. Те също са в позиция за европейски шампионки са и в многобоя и точно на бухалки. Отново начало от бухалки, направен като обръч. Много често го виждахме това в първата група. Най-вероятно ще почне с колаборация, с колаборация, с изхвърляне на множество уреди. Не, чисто композиционно е решението на треньорите. Бухалката излезна леко извън терена. Браво, имаше видима идея, имаше характер, успяха да изпълнят композицията. Дано операторите ни покажат по време на риска, мисля, че... Аз пък мисля, че успя да остане в очертанията на килима и да не операторите, иначе риска ще бъде зачетен, но може би ще имат наказание, ако бухалката е излезнала, ще има наказание за 0-3. После ще го видим това в оценката, защото не успяхме, от тук не се видя много добре. Изпълнението, което ни показаха украинките, е под музиката от филма "Ловци на духове". Изпълнено и създадено с изключително много въображение и така наистина ни показаха идеята на тази композиция. Видя се ясно характера и дори на няколко моменти имаше фрагменти от филма, така че имаше и въображаеми формации с уредите и много прецизен синхрон. Имаше, в първите тазови стъпки те имитираха, че са с пистолет, истински ловци на духове. Оценката за артистичност и за изпълнение би трябвало да бъде доста висока. Чисти състезателки са украинките, имат чудесна линия на тялото, изпълнението на трудностите с тяло са брилянтни при Украйна. Отбора е сформиран преди по-малко от година, тъй като, както и на предишното изиграване казах, че една от състезателките беше член на отбора им в индивидуалното на миналогодишното европейско първенство, Таисия Редка, така че момичетата са сформирани след юни месец 2024 година, така че за по-малко от една година са направили много добри млад състав, но видимо са се комплектовали, успяли са да се слутат и да покажат най-доброто от себе си. Очакваме да разберем и тяхната оценка. 24,400 беше оценката им на 5 обръча. А
сега 24, първа по сила за този уред и временно второ място след Бразилия в многобоя за Украйна. Да, много добре представено съчетание. Сега ще